Здравейте, приятели! Ние ще си направим малко по-различен експеримент. Няма да е с електричество, няма да е с батерии, няма да е с вериги, няма да е с лампички, но за сметка на това ще е с магнетизъм. Ще си направим компас, както може би се досетихте. За компаса ще ни трябват игла, малко по-дебела, толкова по-добре. Магнит, аз имам топче магнит. Пластмасова капачка, важното е да е пластмасова, защото и такава купа с вода. В смисъл купа с вода. Вода. Как ще го направим? Взимаме магнита, първо пускаме капачката в купата и почваме да търкаме с магнита иглата. Аз имам магнитно топче. Готово. След като иглата е намагнетизирана, поставяме капачката тук и я слагаме в, да кажем, такова някакво неутрално положение. Виждате ли как се върти? От само себе си. Сега колко завърта, ето така, пак ще не се настрои. Нека да видим дали е правилно. Така, имаме си вече компас и ще видим дали нашия компас работи. Слагаме я и тя сочи така. В случая мисля, че това ухото на иглата насочи север. Нека да видим. Правилно. Че и съвсем правилно се ориентира. Вижте. Вижте иглата. Ухото на иглата сочи север. Ами, това беше за днес, приятели. Надявам се да ви харесало. Чао и до нови срещи. Я ще разседна. Ох! Това ще го изрежа!